Здравейте, фенове на Майнкрафт, аз съм Стенби и отново съм с вас. Доста време е минало както качих първия епизод, който може да се каже, че не беше особено интересен. Показах ви как да си направите обикновена и скучна къща, огромна и квадратна, по-скоро правоъгълна. Тук съм ви приготвил, мисля, че нещо, което ще ви хареса повече. Къща, практична къща, направена от клаклуд, лак, както се казва, луд изцяло. Не знам, мисля, че ще ви хареса. Също така съм ви подготвил как да си направите една автоматична врата, задвижвана от Redstone. Това е къщата. Тук това е нещо като кухня, чешма, честове за храна, тук едно легло, само да скоча, едно легло, нощно шкафче и така. За това, което ви говорех, вратата за задвижване с Redstone, това може да се използва, когато правите замъци или нещо такова. Това представлява. Тук съм използвал дърт най-вече. Тук дали не работи? Да. Това е за тази врата. Сега ще ви покажа и как да я направите. Научаваме се малко. Слагате 2 стики пис, 3 по-скоро. Зависи колко висока искате да е вратата. Колкото по-висока е, толкова по-трудно става, но специално аз го правя с 3. Оставяте разстояние между тях. Всъщност колко трябва да е. Да, толкова. И от другата страна толкова. И слагате и тук 3 стики пистана. Мислех да качвам редовно клипове, но ми се провениха малко плановете. Сега може би ще почна да качвам повече клипове. Не по един на месец, как до сега. Така, слагате от тук. Така. И тук всъщност идва интересната част. Как да ги задвижим. Поставяте така 2 купчета. Няма значение какво ще е. Дали ще е cobblestone, wood или нещо такова. Да го правя времето. Така, поставяте по този начин. След това слагате едно купче така. И така. Мисля, че обърках някъде. Да, точно така. Тук не трябва да има редстоун. И трябва да се получи така, нещо като ъгълче. Тук още едно купче. Слагаме така редстоун. Тук отново редстоун. Скоро е така. И сега остава да проверя дали се е получило нещо. Той заек, за да ме дразни. Да, работи. Само че въпросът е дали трябва по-отделно да ги отваряте и затваряте. Ами не е нужно. Това е много досаден процес. Затова аз, когато измислих тази машина, веднага се сетих, че ще има такива въпроси. Но не се притесняйте, ще го свържем. Слагаме по добре познатата вече процедура. Отново дърво. По същия начин като преди малко. Само да видя там как съм го сложил точно. Така, тук редстоун и тук редстоун. Слагаме една ръчка. Интересно защо се получи така. Да, видях защо. Трябва да сте доста внимателни, когато правите подобна машина. Особено да не стават такива неща. Да мисълта ми на survival, когато я правите. По сървъри или нещо такова. Защото на креатив, както аз се правя,
Аз се правя тук само за да мога да ви покажа как се прави. Та така, май се налага да почна от тази страна от начало. Нещо като че ли обърках. Не. Всичко е както трябва да бъде. Сега. Сега свързвате по този начин. Малко по-различно стана от другата ми машина, но надявам се пак да проработи. Сега слагате и всъщност свързвате средството от тук. И слагате една ръчка на двете може, за да е по-красиво. И използвате една от тези две ръчки. Интересно. Какво стана тук? Да, стана, че това не трябва да го има. Да, трябва да е малко по-нависоко, разбира се, за да не се пречат. Така мисля, че вече ще стане. Да, точно така. О, да, забравих тук да сложа дърво. И вече се започвате да не се вижда механизма и става доста интересно, поне според мен. Имам проблем с излитането. Сега използвате това. И така се получи вашата пистон врата. Мога да я нарека. Тук разбира се е малко по-различно, но пак се получава. Ами мисля, че това беше за този епизод. Показах ви една хубава, според мен, поне къща. Показах ви как да се направите на полезна пистон врата. До следващия път.